хора, купих абсолютно всичко, което Орео някога са произвеждали. Поне това, което успях да намеря в България. Орео е едно от любимите ми неща и не говоря само за сладко. Орео всъщност има доста голяма сентиментална стойност за мен, защото е едно от видеята, което може би вие сте гледали и сте ме открили чрез него. Едно от първите ми видеа, което така повече се разпространи, беше как да се направим Орео. И да, по заглавието всъщност сте разбрали, че аз наистина съм купил абсолютно всичко, което успях да намеря в различни видове магазини. Въобще не беше лесно да ги намерите неща. Първият стоп. Калфант. Не знам колко ще намерим. Затова е само в първия стоп. Взех си количката и буквално минаха 10 крачки, 15 крачки и веднага намерих продукт на Орео. Още не съм влязал и почнах. Взех всичко, което имаше логото на Орео, както и тези яйца. После видях, че има още яйца. Колко варианта има на това нещо? Продължих да обикалям около 20 минути. Да, буквално гледам всеки един рафт, штанд, секция, за да намеря нещо на Орео. Намерих нещо малко на Орео, после още няколко неща и буквално още 15 минути прекарах в Kaufland. И тъй като повторих няколко от штандовете, се върнах отново на един от първите още като влезете, а именно за олио и брашно, и в него намерих Орео. И на излизане от Kaufland, познайте какво? Още Орео. Да, наистина напълних една цяла турба с Орео. Не знам за вас, ама това е направо тежко. Не знам в другите магазини какво ще има различно от тук. Lidl. Единственото, което купих от там е една торта на Орео и някаква кутия на Орео. Фантастико. Не знам какво още може Орео да се измисли, но ама... ей, дойдох да видим. Едно единствено нещо имаше в Фантастико. Опа. Така, като чуете Орео, за какво се сещате? За оригиналните бисквити. Всички го знаем, че Орео са започнали като бисквити. Обаче, също така, май са направили доста различни неща. Няма как да започне ревюто без прясно мляко. Абсолютно никой не е откъде да започнем. Смятам да започнем с най-важното нещо, а именно Орео бисквитите. Няма как да не започнем с голд стандарта на Орео. За тези вас, които са нови в ревютата на Зар Кораев, добре дошли. Харесате видеото. Ревютата са следните. Как изглежда, вкус и цена. 9,5 от 10. Защо 9,5 от 10? Защото има такава форма, която е с двоен крем вътре. Тя е 10 от 10, обаче не искам да успях да я намеря. Второто нещо, което смятам да тестваме, са тези. Защото просто ще се разтопят и не искам да ги тествам като се разтопят. Ice Cream Bites. 8 парчета. Хранителни стоености, на кой му пука? О, вау! Те нямат никакъв пакет вътре? Това е хигиенично ли? Погледнете, то... буквално това е опаковката, не съм го разопаковал. По всяко едно време може да бъркне някой или... Добре, опаковка... Те са разтопени! Мразя разтопен се гледат. Добре, ще се опитам да изямим. Ями! Чакай, сега ще ми направя един ASMR. Това, което хрупам, е чиста захар. Аз съм толкова разочарован. Не знам колко пари стоя това. Вау, аз се напрегнах. My disappointment is immeasurable. Орео бомбони 54 грама. 3,49 за това? 1 от 10. Орео ремикс. Raspberry and vanilla flavor. Самата бисквита... Абе, защо са натрошени всички работи? Опа. Уха е много силно на малина.
Обаче не на истинска малина, ми така на синтетична малина. По принцип, аз ям Орео заради вътрешността и много малка част от какаото вънка. Но тук толкова е силен вкуса на тия малини, че просто се губи вкуса на крема. 5 от 10. Но, вижте колко готино изглеждат. Нали, ако бях... Майко! Просто мисля, че комбинацията от крема на оригиналното Орео и малини не си отива. Едно нещо ми направи впечатление, то беше нещо, което взех от Фантастико, единственото нещо на Орео, което намерих там. Не мирише на обичайното Орео, нито на това. Това е много силен мирса. Може да го използвам за ароматизатор. Представете си, че едете бисквита с масло и крема на Орео. Еспресо мляко е супер. Опаковката е различна, това може би е единствената различна опаковка на Орео, която съм виждал в различен цвят от синьо. Без прасно мляко, 3 от 10. С прасно мляко, 4,5 от 10. Имаме ли още бисквити? Мистер Creamy. Ха! Get punked. Всъщност това са на Caloflant фейк Орео-тата. И аз съм тук да ги експозна. Цената на менте Орео. 2 лева. That's pretty good. Имат готини опаковки. Това е, представяте ли сега да ги пробвам и да ми хареса повече от оригиналното? Ето, добре. Изпотих се за малко. В сравнение с оригиналното Орео, има някакво слънце тук. Никой не знае, че има слънце там. Много по-готина е самата бисквита и тази е много по-малка. Отлепяш, облизваш, манята с това горчи. Пак залепяш, потапяш. Не ли знаете, като приблизирате нещо с какао, как започва да горчи? Да, това е така Мистер Creamy. Обаче едно ще ви кажа. Мистер Creamy е по-добре от това гарбич. Това пък какво е? Орео бомбони, млечен шоколад с алпийско мляко. Мале! От Алпите идват тия бомбони. И тук са изобразили, че в самото бомбонче трябва вътре да има някакъв крем. Близо е. Има парченца от... самата бисквита. Заинтригуван съм хора, да. 6 от 10. Така, следващото нещо, чакайте. Орео Оригинал. Тук има много бисквити. Не помням на Twix. Да, вкусно е. Кога вече прекарваш границата с това, дали можеш да направиш нов продукт? Не е лошо по никакъв начин. Даже 6,5 от 10. До след това. Някак си... Сега ще видим останалите неща, ама... Мисъл, пак е Орео. Има ли сме още един бисквит? Искам да ви кажа нещо. Аз не харесвам бисквити. Може би бисквитите на Jim Beam ми харесват. Което ме навежда на мисълта за това нещо. Ако получа още един коментар, че това е нещо друго, лично ще дойда у вас и ще ви изям всичкото Орео. Ако искате да си вземете масажор, който наистина помага с възстановяването на мускулите и помага с мускулната треска да я няма. Сложите код RF5 от сайта на Jim Beam. Milka Cookie Sensation! Моля, какви сензации да ме? Хора, това няма да е забавно. Погледайте, това изглежда тъжно. И какво е това отгоре? Следно някой се... Да. Това сега да го потапям ли, да ми го... Как да си потопя бисквит? Ще се изчупя бисквит. Има доста крем вътре, което е добре. Крема вътре не се усеща. Има едно огромно покритие от какао. То замазва всичко. 1,5 от 10. Следващото нещо. Ако ти е изглежда яко. Бомбони и всеки нормално Орео. И има тук като за Бог да прости две. Има звездички. Чайте да ми поима вътре. Нищо. Малянки дори няма Орео тук. Ако исках да ям Милка, ще да ям Милка, а не Милка и Орео отделно. Това е логиката. Хора, това е същото като това. Дори има абсолютно същите очертания. А, и това има същите очертания. Окей. Това нека бъде официално обръщение към Орео. Господин Орео и... Госпожа Милка. Искам официално обяснение, което да ми напишете. Защо се опитвате да комбинирате двете неща в каквото и да е било? Имаме
два вида бисквити, имаме големи бисквити, имаме малки бомбони, имаме барче. Чакай малко! А къде са ми белите? Тук нямаме. А, добре. Това ще го пом. Бай, сега как да го кажа? Забравете, не искам официално обяснение. Направете една цяла кутия, в която имате тези бели. Останалите неща, просто ги хвърлете. Кутията, която вие сте дали с две бисквитки бели, ви дам 2 от 10. Ако беше кутията с бели орелта, ви дам 8 от 10. Сега виждате ли каква е разликата? Чувствам се като дилър на орел. Да отидем да вземем сладолед. Cookies and cream torte. И само виждам как отново няма... Погледнете. Колко малумни дизайни имат. Колко излишна хартия имат. Обаче на най-важните неща, като тортата, те нямат никаква обвивка. Виждате ли? Автоматично някой може да бръкне и... Тук миреше на риба, защото картона е поел миризмата. Иначе презентацията е 10 от 10. Отдолу има блат, който блат не знам дали е от орел. Крема е много млечен. Да, има много кондензирано мляко. Блата отдолу е брауни. Искам да я харесам, защото изглежда много хубаво. Оправете си опаковките. Ако не ги оправите, ще спра да ям орел. Това е голяма загуба за вас, знам. 6 от 10. Ако имаше опаковка, ще я дам 7,5 от 10. Яйца! Тия яйца са може по-голямата форма на тези. Интересна опаковка. И защо има жълто около него? Хора, не знам какво е това. И ако трябва да съм честен, не знам дали искам да знам какво е това. Опаковката е готова, се едно си вадите яйцата с... от кокошката. Нещо е толкова мокро тук? Добре. Явно е текло от самия крем, да ви кажа аз, това жълтото. Взех ви още едно, за да видите. Това е 8,5 от 10. Орео шоколад! Майко, това е много дебело, бе. That's what she said. Тук е на някакви слоеве. Бе. Добре хрупа. Това е наистина добро. Мале, аз не съм ял толкова в видео, бе, човек. Дадах ли оценка на това? Немай. 4,5 от 10. И просто тялото ми казва, маняк, лягай се, защото предавам се. Е, това според мен ще е най-интересният продукт. Защото тук няма крем. Имам чувство, че те просто са взели бисквитки и си ги натрошили. Вие също може да го направите това. Все едно я моля обискута. Така. Ме, нека пробваме. Ако искате да ви хрупа в някоя торта, в която искате да сложите, нали, тия натрошени бисквити, ми пак не мога да дам повече от 4. Обаче тортата... Орео брауни шоколад милка. Колко още варианта имате, бе, Марианце? Вижте го. Дори няма бял крем. Какво е общото с орео? Това ме впечатли. Няма нищо общо с орео, само да кажа. Презвете си един шоколад и ядете бауни с шоколад. 6 от 10. Нека да направим анбоксинг на бял шоколад с парченца какаови бисквити. Аз мога да кача видео как повръщам. Е, добре. Постарава се. Значи, преди да спа видеото и... преди да спа видеото и да отида да повадам, това е 9,5. Да, наравно е с оригиналната бисквита на Орео. Точно така, вземете го със сигурност това нещо. Аз ще се включа след 5 минути.
Ха! Носи си още Орео. Вижте, това е една огромна бисквита Орео и отдолу има дори детайлите на Орео. Това е яко. Ето това, ето това, ето това. Това е вече добра комбинация. Ей, тъмън да ме похваля, ви 8,8 от 10. Усещам крема вътре и то е много крем. Не знам защо обаче ми прилича на мини торта, ето тази там. Наистина това е много добро, може би това е... Айде, де да че му дадем даже. Наистина... Когато са ми казали, че това е най-вкусното нещо на Орео някога, склонен съм да го вярвам, защото просто соса вътре... Крема вътре е много и отделно вижте какво огромна бисквита и колко детайлна е. Това е... Чакай, аз не мога да кажа това. Аз пак ще хубаво повръщам. Това е най-вкусното нещо. 9,6 от 10. Това наистина е много вкусно. Бисквитата е леко хрупкава, леко мека. Има изключително много сос. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се. Ами всъщност... Мале, аз съм будът, майко. Аз нямам място на камерата вече. Отделно записах, нали, видео да ви казвам хайде чао, обаче всъщност аз забрах, че имам... Забрах, че имам още едно нещо! Сладолетчето! Уху! Уии! Аз не съм някаква п***, която ще се даде на някакво Орео! Много е вкусно, просто опитвам да не го повра. Това е 7,2 от 10.